Ако сте любители на плодовите сладкиши, най-вече тези с кайси, тази рецепта е точно за вас. Супер бърза, проста, но много вкусна. Започваме като в купа си чукваме 3 яйца, щипка сол, захар, ванилия есенция или на прах. Добавяме си олио. След това кисело мляко. Разбъркваме и постепенно добавяме брашното и бак пулвера. Отново разбъркваме и след това си добавяме боровинки и кайси. В моя случай аз имах замразени и ползвах замразени, но вие може да си ползвате пресни. В подходящата вичка изсипваме сместа, а за да е още по-хубав и хрупкав, поръсваме с кафява захар и филиран бадем. Печем на умерена фурна до готовност. Надявам се рецептата да ви хареса.